заглавието на темата, защото ми се налага винаги да правя уточнение. Явно е доста чувствителна. Първо, под помаци аз използвам това название, защото хората, които изследвахме и са обект на изследването, използват този етноним за самоназоваване. Нямам никакви други претенции. И още нещо, нямам претенции към етногенезиса нито към помаците, нито към българите. Просто за мен помаците, които в момента са на територията на Република България, са част от българската нация, а тези, където проведахме и треното изследване в северо-запада надолу, в вилетите Балакисир и Чанаккале, те са част от турската нация, без съмнение просто. Това теренно поручване, което проведахме през юли месец, в рамките на 10 дена от 9 до 19 юли, се осъществи отново, както този проект в момента, с съдействието на Фонд научни изследвания на Министерството на науката и образованието. Проектът се казва Културно-историческо езиково наследство на съседна България. И в конкретния случай теренното проучване беше осъществено от екип от 3 души. Аз, фолклориста Константин Панайотов от Института по фолклор към Българска академия на науките и историка Георги Зеленгора. Темата с така наречените малоазийски българи напоследък стана доста интересна и затова трябва да направя, освен това малко встъпление, какво точно означават българите християни в селата от северо-запада на надолу. Защото за мен това е една етнографска група, която напоследък, заедно с други етнографски групи извън пределите на българската държава, привлича значително внимание, заедно с редица други общности, както българите в Албания, да кажем бораните, знаете, и това е просто една от общностите. Но за съжаление до сега нямаме почти никаква, бих казал, информацията е много малка, силно фрагментирана, недостоверна и разчитаме по-скоро на сензационни разкрития или публицистика, отколкото на научни изследвания. Именно да поставим на в по-научен контекст тази работа, създадахме този консорциум и Културно-историческо езиково наследство на България проекта. Аз в качеството си на тюрколог и османист се нагърбих с задачата да изследвам историческата съдба на точно тези тъй наречени малоазийски българи, които са една много малобройна, но изключително обособена българска етнографска група, а също и на тази част от помаците, които са напуснали българските земи и са заселили на тяхно място в техните бивши селища в северо-западна Мала Азия. В ускалицата на извори и предварителни сведения, които се оказахме, защото тези българи, които са живели в северо-западна Мала Азия, са останали страни от интереса на поколения учени и за тях се знае много малко. В модерната българска държава се броят на пръсти публикуваните материали и, както казах, са повече като публицистични творби, отколкото сериозни изследвания. Но според мен тяхната най-сериозна слабост е кабинетното им естество, базиращо са непреповтарени на абсолютно едни и същи извори и дори не в първичното им състояние, а през други извори. Дори не се цитират по-късни творби, не са познати дори на колеги изследователи от Република Турция, която тяхната историография в Република Турция по въпроса е крайно бедна също, но и на всичко отгоре се случва национализма да взима връх над обективността и преобладават краеведските изследвания, които не бива да се приемат без един критичен поглед и допълнителна проверка на сведенията. Друг проблем при намирането на извори и изобщо сведения е, че тъй като изследваните общности, както българите, така и помаците след тях, представляват селско население с изключително ниска степен на грамотност и осведоменост за окръжаващия ги свят. Като при българите тя е допълнително задълбочена от съзнателния им стремеж да останат изолирани от съседните им общности, особено от мюсюлманските, защото в този район преобладават гърци преди Балканската война,
както от османската администрация, и по тази причина писмените извори са изключително редки и за да разкрием по-достоверен начин тяхната историческа съдба, трябва да се доверим на други артефакти, а също и на спомени и разкази на изследници, на наследници и много рядко записани разкази на очевидци на изселването на малазийските българи след Балканската война. Горната граница на християнското население в анадолските провинции на Османската империя е 1914 година, когато напускат последните българи, а това е вече 3 десетилетия след сформирането на Третата българска държава. Въпреки това, изключително редки са случаите, когато някой е дръзнал да посети упоменатия район, или както това става подобно на Васил Кънчов в неговото пътуване из българските колонии в Малазия. Той фактически не посещава повечето от селата и отново се доверява само на разкази на други хора, които са ги посетили. Така. Тук ще го пропуснем. За степента на изолация на българската общност в Малазия е показателен фактът, дори че в първия брой на списание Любословие, издавано в Измир от големия дейц на Възраждането Христо Фотинов, се цитира пътепис на французина Танклан за едно село, което се казва Късдервент, близо до Измит. Дори изданието в Османската империя от българин използва цитат от произведение от пътепис на французин, който го е посетил близо 50 години по-рано и дава само един абзац от 10 реда. В търсене на извори изследователя се сблъска с изключително сериозен, но не и уникален проблем. Както споменах, като османист се занимавам повече с документални извори от Османската империя. В търсенията ми изключително, това са, бих казал, изключително бяло петно в османската администрация. Не съм намерил истински, търсенето ми продължава, разбира се, но тези, които извори съм намерил, само откъслечно споменават селата, не съм намерил до сега подробен регистър, който да описва селищата, тези български селища с населението им в тази част на Анадола. Другото, което за съжаление не сме свършили до сега, е архива на Цариградската патриаршия, защото до самото си изселване тези села, тези българи са в диоцеза, в нейния диоцез, а свещениците без изключение са гърци. Понякога дори по спомени на изселници, понякога дори не са се научили български, въобще за дългогодишната си служба там и оставани напълно изолирани от общността. По Доросиев, който цитира брат си, дава сведение, от което може да предположим, че българите дори в някои от селата няма един писмен човек в селото и дори не знаят, че притежават собствена азбука кирилица, а единственото, което знаят е гръцката азбука. Така. Дори след, без съмнение, по-късно в годините на студената война, след 1944 година, провеждането на проучване на терен в Република Турция граничи с фантастиката, но е необяснимо защо и сега, 20 години след промените, да кажем, падането на желязната завеса, когато нашата югоизточна съседка не поставя абсолютно никакви административни пречки пред изследователя, бих казал, че ние сме абсолютно първите изследователи стъпили в нашия екип, първите изследователи стъпили в тези села, които проявили практически интерес към темата. Въпреки че лично аз, така и останалите членове на моя екип, Константин Панайотов и Георги Зеленгора, много добре познават съвременните реалности в Република Турция. Положението в тези села, които, въпреки че не са като дистанция отдалечени толкова от Република България, са като възможности за достигане и изолираност много далеч от нас.
това е една уникален район за мен, защото тук тези две общности, българите и помаците, си дават среща и провеждат, макар и кратък, толкова интензивен диалог, понякога, който не им се случва на територията на България за повече от век преди това съжителства. Защото както българите в Мала Азия се стремят да останат изолирани от околните мюсюлмански общности, така и помаците тук, дори в момента, се усеща една капсулация. Понякога този диалог е пряк, както казах, при изселванията някой път живеят по година, че и повече от година, двете общности една до друг в едно селище. Но в общия случай това е един диалог, който е непряк, но продължава вече няколко поколения с влиянието на артефактите. Те използват къщите на много често къщите на предишното население, българите, влиянието в топонимията, неща като воденици, останали останки. Това за мен е един продължаващ диалог, който въпреки, че е доста отслабнал и младото поколение вече напълно се откъснало от своите корени, все пак се усеща. Тук няма да се спирам на многобройните си срещи с колеги от различни турски университети, работа в архиви или краеведите, с които се запознахме, както и с представители на държавната администрация. Аз ще опиша само селищата, които посетихме. Те са 7, като подробно разгледахме, останахме и прекарахме в интервюта цели дни. Това бяха Коджапанар, Ташкеси, Неджип Кьой и Мустафа Бей. Като първите 3 са били български села с компактно българско население, почти изключително българско население, с малко гракомани и гърци. Докато Мустафа Бей е ново селище, основано от беженци от България, помаци беженци от България след Балканската война, на чисто ново място. Коджапанар, това е селото, за което най-добре се знае дори тук в България, в нашата историография, най-богатото, най-голямото, още си личи колко е състоятелно. В момента там, освен помаци, има и преселенци от Босна и Албания. Основен факт, който се вижда, че артефактите на българите, това са в Коджапанар къщите, които са каменни, много богато селище е било. Също така останки на воденици, които открихме. И разбира се, микротопоними, които носят нерядко названията си от българското население, като Папалзови ливади, Равно поле и най-вече бих казал Домуско Русу, което Домус значи прасе на турски. Това, според разговорите с местите, това е място, където са българите при заминаването си, са зарязали своите прасета, са ги наблъскали в едно деленце и без съмнение присъствието на подобни животни е оказано наистина много силно впечатление на новопристигналите мюсюлмани. Двете общности се срещат в един много специфичен и взриви опасен момент. Значи българите бягат де-факто, въпреки че има спогодба, бягат от своите селища или се стремят да ги напуснат колкото се възможно по-бързо. Помаците от своя страна са беженци от България и това небрежно разпалва антагонизма между българи и турци, между християни и мюсюлмани. И въпреки това, двете общности не стигат до изстъпления помежду си. Дори от двете страни при изследване на спомени, дори когато те са негативни, не се споменава за истински и физически изстъпления на местното население. Винаги това са черкези от съседни села, които правят зулуми не само върху българите християни, но и върху помаците. Добре. Аз се извинявам, защото презентацията ми беше предимно
визуална, аудиовизуална. Трудно ми е да говоря за песни, за обичаи, когато не мога да ги демонстрирам, да транскрибирам песента, когато може да видите, нали, както е изпълнена. Значи ще го съкратя съвсем, искам да кажа, че в северо-западния надолу, в тези села, които са 19 без съмнение, абсолютно никакво съмнение няма, че са най-малко 19, могат да стигнат и до 23, са живяли българи, като 90% от тези селища в момента се обитават от помаци. А в останалите преселници от Балканите или черкези. Също преди това заселени на Балканите. За съжаление, традициите, българските традиции, които помаците носят със себе си, помашките традиции, да кажем, са почти напълно заличени. Имахме, освен материалните артефакти, като останки от храмове, нали, вече само местата горе, които са били църквите, не намерихме църква, която да е обърната на джамия, и в специално тези селища, където сме били, това се е случило само в едно, в Неджипкьой, където джамията е фактически използва основите и като без минарето, но основите и плочата на църквата. Това са физическите артефакти, в момента са свидетелството за българи, а не толкова някакви традиции. Единствените традиции се пазят от хора, които са напуснали селата, вече живеят в градовете, но са получили някакво по-високо образование и те единствено имат интерес към запазване на български език, на помашки език, както те го наричат, и на помашкия фолклор, помашките песни, помашки облекло. Те са единствените, които следят. В самите села няма такъв стремеж. Даже има стремеж към откъсване от това и дори до някъде се смята в някои от тях за част от срамното минало. Все пак в Неджипкьой, в Мустафа Бей, което е чисто помашкото село, нямаме никакви проблеми в комуникацията. Мустафа Бей, това са помаци от Северна България. Говорят по-вазовски абсолютно, с старите остарели думи и турцизми, но няма проблем с комуникацията. В другите села са предимно от Родопа и селниците. И дори когато продължават да говорят на помашки, на своето наречие, то е едно родопско наречие, което е много трудно да се разбере лично от мен. Аз на колегите направили сме записи, колегите ще го анализират, но това е просто началният етап от изследванията, който ще продължи 3 години. Ще излезе в книжка терените проучвания, отделна книжка. Искам да кажа, че това е единственият начин, по който може да се проучат тези селища. Значи не може по извори, вече не може по извори, не може да си седи както аз седа в Народна библиотека и изследвам документация. Това може да бъде само помощно. Единственият начин да бъдат изследвани тези общности е живия контакт с хората. Дори много е радостно, че в момента наследниците на малайзийските българи проявяват изключителен интерес към своето минало. Малко може би закъснява интерес, но има 20-25 годишни хора, които проявяват невероятен интерес, идват при мене, питат това село как е, онова село как е. Най-големият успех и първи успех на тази експедиция, която проведахме, това е установяване на почти с абсолютна точност картата на селищата, където са били обитавани от българи в Мала Азия. И това е за мен голямо постижение, защото нито едно изследване за сега в малкото не е дадена точна карта кои селища са. Дори не се знаят настоящите им имена.